Шумен и паметникът. Това е безкрайна тема. Като всяко голямо, с главно г нещо, паметникът, създатели на българската държава, предизвиква нееднозначни реакции и коментари. От създаването си до ден днешен. Той, паметникът, отдавна е част от градския фолклор на Шумен. Той е повод за изблици на домашни патриотични чувства, понеже наднича в прозорците на почти всяко жилище в града. Паметникът е някак личен. Той се е превърнал в част от семейството. Казват, че се виждал от около 40 км. Значи, от 40 км разстояние, щом той се покаже на хоризонта, сърцата на шуменци почват да тупат учестено. Точно поради тази сърдечна, почти интимна връзка. Той е доказателство, че сме тук и че съществуваме. Намирането на това място на Илчо Баир промени структурата на град Шумен, защото се появи една перпендикулярна ос от паметника по стъпалата надолу до драматичния театър. Той вкара реално парка Шуменско плато в града. Само след 10 минути човек е в гората. Сутрин, докато градът пие кафето си, поглежда към монумента. Там си е. Живи сме, мислят тези, които вървят по безкрайната главна улица. Усещане за сигурност. Навярно, това е нещото, което най-силно внушава монументът, създатели на българската държава. Всъщност, паметникът едва навлиза в зрялата човешка възраст. Идеята за него е покълнала в обществото от културни дейци, съставляващи близкия кръг на Людмила Живкова в края на 70-те. Грандиозност, внушителност. Това са нещата, които очаквала тогавашната министърка на културата от проектите, свързани с честванията на 1300 годишнията на България. Апропо, по това време тя съвсем сериозно твърдяла, че до края на 20 век половината свят ще говори и ще пише на български. Но, за разлика от тази нейна мечта, мечтата за множеството паметници по българските земи била реализирана. През 1978 година партийното ръководство обявява национален конкурс за най-големия монумент на Балканите и в Европа, който да бъде логичният завършек на общонационалните тържества по повод 1300 годишнината. В състезанието се включват 20 колектива от най-известните по това време архитекти, скулптори и художници. След множество перипетии, проектът на професор Крум Дамянов се откъсва от останалите и стига до финала като победител. Не ме пътиха първо там, нямам инструмент, една година ми остава, има три фигури, които са за мен е неизвестно какво ще стане. Обаче се оказва, че комбината достави тия инструменти, пневматични там, перфоратори, пистолети и така нататък. Набрахме още няколко работника. Групата беше около 12-13 човека, трите фигури, и завърших пръв монтажа си в целия паметник. Аз се гордея с това паметник и с това, че съм бил участник в изграждане. Още тогава го видяхме, че той е малко по различен от натурализма. Който не е виждал макета, не можеше да си го представи в завършен вид, но се усещаше, че става нещо велико. Дигаха се огромни бетонни тела, тяло едно, на което е лъва, е високо 50 метра. Скеля от земята до небето, дето се казва. Време, еуфорията около предстоящото честване добива феноменални размери.
В много училища всяка сутрин учениците тичат крос 1300 метра. В завода за изолирани проводници в Смолян работниците са приканвани да постигнат 1300 лева от икономия на материали. С други думи, настъпва общонароден кипеш. Имах възможността пролетта на 82-а година да видя Пенчо Бадински, който е бил ръководител на целия обект, как така настоятелно казваше на скулптура, че трябва да се направи нещо, да ни изглеждат хановете като миньори с лампички, пердишки миньори. За Борис каза, Круме, какво се е надвесил той като някакво софийски балкон? Аспарух не му хареса главата. Буквално думите на Пенчо Бадински бяха такива, ти как се я представяш с работа, ти младежкото лице, ти момче да създава държава. Тази глава Крум беше бесен. Вика, може да направим друга глава, може да направим. Ние затова правим, ако кажеш, ще го направим това нещо. Аз работех тук в Мездра. Беше ми бригадата цеха и тук дойдохме за две седмици, направихме главата. Една вечер, така както ви казах преди малко, се събираме долу в кафенето. Викаме, моли сменим главата тази вечер. Викаме, има карниз, карнизта е тук, няма проблеми. И на другата сутрин, ние си знаем, че сме, но на другите идват и вика, тук некой е пипал, как така стана, че ние нищо не знаем. То няма се кога се разпространяват тия неща, то ще се види реално късно. Та това беше не проблем на Аспарух. Ето е първата глава, виж, погледнете динамиката каква е. Тот е замисъла, на него беше безкрайно неприятно. Безумно и безкрайно неприятно. И тая старата глава на втория ден изчезна. И никой не знае, и никой не каза къде е. Нека да отдадем почет на Иван Славов. Иван Славов работеше тук по Симеоновата композиция. Той е човек с друга ръка, друг почерк, но много интересен. Това е друга епоха, нали? По-различно от езичеството. Вече всичко, деталите са по-изчистени. Виждате по-голяма красота, но не случайно е Златния век на България. Достойни скулптори на България, но тези, които и допълнително работиха с тях, каменоделците, те са хора, които наистина оставиха следа с ръката си в България. Докараха камъка, в който трябваше да бъде изпълнена челюстта на лъва. Аз съм я правил челюстта на лъва и камъка беше много голям. Когато крана го повдигна, измери 52 тона. И ние, докато работехме през това време, значи толкова материал е свален от този камък, че когато крана го измери, 16 тона и половина. От 52, 16 и половина тия ръце. Малко беше сложничко така, но се справихме. Въто се занимаваше с хановете, а ние с цар Симеон и лъва. Войниците се работиха в Шумен, Борис се работи в Шумен. Успоредно с това се редяха и мозайките. При монтирането на последната мозайка, тази, която е известна като Златния век, вземат участие 20 студента. Един от тях е много талантливият Иво Генчовски. Работи по монтирането на образа на Кирил и Методий. Казват му, че му се е родил син. Това е август 81-а година. И той вади от джоба си едно камъче, което е предварително приготвено. Имало е две. Имало е и розово камъче. И в брадата на Константин Кирил Философ се слага това
зелено-сино камъче, защото то в различните части на деня изглежда по различен начин. По принцип тази конструкция, архитектурната от тези 8 бетонни тела, които са под различен ъгъл и се събират в една точно определена точка, ако се погледне отгоре, си прилича точно на циркус или на катедрален храм. Единствената всъщност по-особена част е, че мозайките не гледат на изток, но няма значение, те са действително като трептих. И образите им са повлияни от византийското църковно изкуство. Та можем спокойно да кажем, че изпълняват да оформят паметника като един храм. Автори на мозайките са Владислав Паскалев и Симеон Венов, като всеки един от тях се занимава с различна част, фигурална част и от буквена част. Буквената част е на Владислав Паскалев. Симеон Венов е автор на образите. Би могло да се каже, че всъщност строителството на паметника преминава през два етапа. Първият, основният етап е с начало месец август 79 година и тържествено откриване на 28 ноември 81 година, 22 работни месеца. Тогава ние имахме възможност, нали, и да присъстваме на откриването. Защо се налага по оформяне? Има забележки относно художественото изпълнение на някои от елементите на паметника. Това води до смяна първо на главата на спарух. Втори елемент, който е минал през реконструкция, е лъва. Така наречената лястовица, това като приеме като втори етап, опашката отзад. От западна страна на паметника. И в този втори така наречен етап, аз бих казала до украсителен етап, са добавени част от тези плочи, надписите над опашката на коня и украсителните елементи върху дрехата на Борис. Посетителският център беше от важно естество, за да може, идвайки особено групово посещение, да бъде заредена, дет се казва, групата, хората, с една предварителна информация, за да могат бързо да разчитат мемориала. Това е една история на държавата и може би това е най-важното, че именно този паметник дава началото на едно ниво европейско, което други страни не могат да се похвалят. Той изпревари времето си като стилистика, като художествен продукт. Той изпревари времето си. Оценявам го като едно увековечаване на България. Както разбрахте, паметникът, създатели на българската държава, е много повече от монументална комбинация от бетон и гранит. Можете да видите силуета му татуиран върху ръце и глезени. Рокерите го превърнаха в лого на своите фестивали. До паметника се правят сватби, играят се хора. Дори да не го съзнават, шуменци не могат без своя паметник. Той е градският шовинистичен гъдъл. Той е нещото, което показват на гостите си. Той е променил и променя съдби. Той е там, горе, най-високо и над всичко.